Дай се за възпламене. Вие приемат стартера? Аз нямам акумулатор, приятел. Няма акумулатор. Тя Хондата да запали само. Базикам се, Гоше. Влог номер 4. Ако направим влог, защото предния пак беше влог 4, ама не стана влог. Имаме към Ушинци. Да съберем още хора. Ако има някой камък тук в тревата, съм се убил. Борис не си се убил. Кара за Гошо. Серго, дай апдейт на ситуацията. Апдейт ли? Нищо, седнах по гъс. Където не трябва. Ще го пускаме ли на земята? Слушай, представи се за камерата. Здрасти, казвам се Тошко Тодоров и ми първото каране. Господина. Господин Тодоров. Днеска има празник. Днеска 24 май. Да пусна на земята ли? На цените двама даже Всичко дърва. има огърнето. Мърда ли? Няма. Еден се за кучето там. Има ли кой да? Много корал. Не, горе стоиш някъде да го стоиш. Не, спълни. Чакай. Добре. Пак по-малко не може да го скарам да го карам? Можеш. Те лапси им бъдат толкова са умнивите. Аз зачем? Това Тук е полиция. А няма. Отпечел. Айде. Я седни. Ние Става. Още иска. изместих аз поха. Още иска. Той е отдолу е хладен. Аз го виждам. Долу ще разгубя електропастира. По-добре. Да бе, оправихме го. По-добре ти. Да. Той точно изкриви аз тук. Не бе, нищо бе.
Ти може да си изкривил аз в ходи. Я знаеш. Не казвам, че ние, бе. Виж го е! Чакай. Ма той дали крив? Абе, не е криво, аз тук биш крив, бе. Малко криво. На къде трябва? Диви, мате. Е, сега. Ама как да идеш както папа? Не, добре, не. С по-здравата част. Коя от двете? Бърка си, бе. Да. Има мърда май? Мърда, стига. Малко криво, въобще. Ама на къде? Кой беше с iPhone да видим дали има нивел? А? Я да го шипим, че трябва да го върнем. Ай, готово. Стой. Вече стана. По-добре, да. А, Добре. Ще се изправя. а не е ли на така сега също? На къде? А, не бе, право е бе. Не, малко му трябва. Ето и е по-високо от другото. Малко трябва натам. Много малко е. На къде? Какво 15 градуса? 15. Докато спука лакътя. Чакай. Не, аз Не, бе, точно. Не. Той има. Ти си геометричен ключ. Кой беше? Знам. Градусите. Да удари телефон. Поне няма спира. Далеко като застанеш, добре ли се стои? Добре. А ако вкараме кола и на така, малко да го бутнем насам. Как? От тук насам. Ще пречи аутото. Тук ако сложим нещо, ще стане. Дай една спуката и хате. Аз нищо да кривя аспука. Ема дай него, той принцип си крив. Той сега ще стане по-добре от преди, бе. Айде. Митин съм пастирал. Май няма пира от тебе. Ако е глупаво и работи, значи не е глупаво. Няма да опира. Двама трябва. Той не опира от тебе. Чакай се опра. И то само края на грайпера. Той принцип си опираш, ето се вижда. Тошко да го вземе. Добре. Боре, само той ли са ти инструменти? Кой ще трябва още? Ако да изправим малко на те и питам само. Да бе, то тук има гаечно, бе. Няма толкова. Колко ми трябва. Гоша, ти как да държи, бе? Ама то направя. Имам клещи от Втората световна. Я ги дай. Гоше, ядраш? А то сега спок малко трябва да го оправим, да. Малко вътре има. Ай, shit you not от Втората световна. Да, ама той ще е, аз по-добре да не го правя. А? Да бе, нося се. Чук, център, всичко се нося. Не, заедно. По-шок. Това го същата дупка, бе. Не виждам къде. Ага. Възел. Там. Какво прави се тоше? И да го начукам. Ей! Ти седалка да трябва да свържим. Един нормален няма в този гладиатор, ей! Да му го начукаме къде трябва. Ей, че се спочих с. Къде са? Ето да не е лесно да си оператор, бе. Не е по-надълбоко. Телето може да прескочи. То стана по-обрат. А то ще фърля го е там, бе. Само ни говориш стая на пътя. Ще се връща вид. Аз на тебе, да ни съберем колко. Че не мога веста, нали? Сега в локвите искам пълна газ. Ей сега. Ти си свикнал да да караш без опашка. Има опира. Ще има? Сигурно ще. Викам, ви знаете, не искам нещо. Не. Имам към половин час почивка. Видях не са. Ти ще го изправим с такова. То ще е тези инструменти, ако също ги дам. Трябва Имаш да място махнеш за работа. ти да видим къде е мръдното. Само то Трябва махна само ето и ще ги оставим. Аз тръчи Абе, още малко. за напред, Сам че си мисля, че трябва с по да го Те съм се направим. смяха в начало, като видяха, че не съм инструменти. Са? Викат, да ме Защото смеят, то няма да запали правим сега. ремонт, излезем да караме. Я да махнем ти, защото няма запалите. Ако е то тяга, има яко, бе. Аре, банга-ранга. Има една буца скал. Няма, трябва яко... Я извади по-малко колче от някъде. За голяма газовица, стей. То гледай, Няма запали с тебе. Няма толкова да го карахме.
Не са чупил, бе. Ама не опасно. Лъвски скок. Къде си е, Тошко? Чай, че върне мотора. Я снима. Чай, че без. Дали ме като салто, Как да се... Ама тъпто е. Да не си наби нещо тук. Не, аз си ударих ръка в той. Тъпто е, че аз тръгна да го таковам, ама той тревата парзаля и не го изправя. Чай им държа да възпоменим. Не, той стана прав. Той стана прав, твоето им беше. Няма да я дръпа. Това е Сузуки, момче.